Добро утро! Епизод номер 104 от сутрешното предаване за менеджери. Темата тази сутрин е: болката е неизбежна в работата ви като менеджери, но страданието е по избор. За хората, които следят това предаване, знаят, дори цял епизод направих на темата за болката плюс анализ и рефлексия равно на прогрес. Това е взаимствено, всъщност се сетих за този принцип от така една книга, която препоръчвам на всички, на Рей Далио, принципът се нарича. И отново, ако има хора, които издават книги и гледат, мисля, че би било много добре тази книга да излезе и на български. Принципът се нарича. От края на 2017 някъде излезе. Чудесна книга. Общо взето мисля, че всеки човек, който се интересува, който е от бизнеса въобще, би прегърнал голяма част от тези принципи и ги би използвал в работата си. Но обратно на темата, болката е неизбежна, но страданието е по избор. Какво имам в предвид? Ще илюстрирам този принцип с един конкретен пример. Нека да приемем, че болката се появява винаги тогава, когато нещата, които сте планирали, всъщност не протекат по начин, всъщност реалността не отговаря на плана ви.